Здравейте! Днес ще ви представя една много вкусна мандичка от коприва, която е богата на желязо. В тенджерка с вряла вода запарваме копривата за около 2 минути. Зеленчуците режем на дребно или блендираме в блендер. Аз използвах ръчен, защото става бързо и лесно. Копривата отцеждаме и също режем на дребно или блендираме в блендер. В тенджерка с мазнина запържваме и задушаваме лука с морковчето. Когато зеленчуците са се задушили, добавяме ориза и 2 супени лъжички доматено пюре. Разбъркваме хубаво, за да не загори ориза, и добавяме 2 чайни чаши вода. Така готвим на слаб огън, докато оризът омекне. Когато мандичката е почти готова, добавяме и копривата, заедно с 2 чайни лъжички сол, 1 чайна лъжичка джоджен и 2 чайни чаши вода. Оставяме да се готви на тих огън за около 10 минути. Готовата мандичка може да гарнираме с сиренце и препечена филийка. Добър апетит! Не забравяйте да се абонирате за моят YouTube канал.